Жените могат да са част от света на бизнеса и имат своето място там, за да затвърди това убеждение. У нас за втора поредна година в рамките на два дни се провежда и специален уркшоп. Повече за събитието и за жените в бизнеса и техните проблеми при нас в студиото сега е Даниел Димитров и ще си говорим за това. Здравейте! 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 Къде е мястото на жените в бизнеса? Имат ли наистина те място в бизнеса? И това ли ще ни покаже този уркшоп, който очакваме? Жените имат място в бизнеса и те го доказват, особено в България. Настанили са се трайно там? Да, настанили са се трайно, предвид присъствието им на високите етажи в България, се доказва, че те много добре се справят. Всъщност са бизнес леди. В кое са по-добри, ако може така да изтъкнем техните качества? Жените имат, как да кажа, вродени качества, като да правят много неща на куп и да ги правят точно на време, когато трябва, защото още нали, от времето, когато са били основно домакини, нали, те с трябвало се занимават с децата, с храната, с къщата, с смисъл с много неща. Чистиш, готвиш, абсолютно, гледаш да. Децата и така, всичко е едновременно. Да, днес за тези неща, да кажем, нали, имаме вече достатъчно инструменти, които да са им от помощ и за това вече успят много добре да се справят и с бизнеса. Освен, че изглеждат чудесно дамите от бизнеса, които нали, ходят да си правят заделки, те винаги се умяват да изпълнят всичко, което са оговорили в точното време и в качеството, за което са се договорили. Може би, защото жените сме малко по-организирани от вас, мъжете. Ами, поправете такова... ме сега, ако греша. Да. Има такова нещо. Вие в детайлите сте много по-фокусирани от нас. Ние сме малко по... нали, така. Не ги виждаме. И затова пък, ако се създават екипи между мъже и жени, стават още по-добре, между другото. Сега за втора година се провежда това събитие. Какво ще ни покаже? Имате панели за лидерство, за предприемачество. Ще чуем и вдъхновяващи истории на жени, които са успели да извоюват своето място в бизнеса. Да, Business Lady Excellence за втора поредна година се провежда в мащаба, в който се провежда като международно събитие. Ето тази година имаме дами от САЩ, от Испания, от Белгия, от Великобритания, от Румъния, от Италия. Те в какви сфери са успешни Австрия, дамите? И така. Какви сфери са успешни дамите на бизнеса? Всички дами са в различни сфери успешни. Ние затова сме дали панели, сме създали панели по лидерство, предприемачество, кариерно развитие и Интех, като тази година в Интех сме вкарали и темата с Фемтех, което също се оказа, че е много важна и много популярна тема и в чужбина. И затова решихме да вкараме. Ето имаме и дама и от Турция тази година, която отговаря за женските организации в Турция, в бизнеса. Обменят ли опит при тази среща? Дамите обменят опит при тази среща и предната година се показа, че всъщност много добре се справят с нетворкинга и с партнирането. В смисъл, създадоха се доста партньорства, които продължават и до ден днешен. Освен това се появиха интереси, нали, и Business Lady Club да се изнесе като модел в други държави. Та по този повод вече сме International, съответно, групата. И тази година ни предстои съответно да се включим в Виена и в Милано. Това са следващите предстоящи нови клубове. Та България вече излиза и натам. Какви са проблемите на бизнес дамите, пред които са изправени и каква подкрепа имат нужда? Кои са най-големите им трудности? Ами първоначално дамите споделят, че трудностите са им обикновено в началото. Като започват бизнес, обикновено има някакво неглижиране, несериозно възприемане към тях и така нататък. Недоверие, че ще се справят, да, може би. Че ще се справят. Тук, както цитираме, Шерил Сандбърг беше казала на времето в една реч, жените трябва да докажат, че могат, докато мъжете трябва да докажат, че не могат. В общи линии това е в началото, но в последствие, като започне да правят бизнес дамите и се докажат, естествено, отношението става много по-различно. След като виждаме такова израстване на дамите в йерархията, може ли да кажем, че има вече изградена една такава равнопоставеност между мъжете и жените или повече съревнованието излиза на преден план? В България, честно да ви кажа, дамите не го възприемат много по този начин. Може би това е от минали години и периоди, но тук са доста по-равнопоставени, отколкото на Запад. Много красноречиво говори и факта, че, например, в една Швейцария, която нали, е пример
в много отношение. Всъщност там дамите получават право да гласуват чак през 1971 година, за разлика от дамите в България, които получават тези права през 1938 година. И в много отношения се оказа, че България е на първите места в Европа по равенство. Тоест няма го този проблем? Почти го няма. То винаги го има, нали, този проблем. А в други страни има ли, в които жените са, така да кажем, с превес? Те властват? Няма такова нещо. Значи колкото по-назапад се отива, толкова е по-широка ножицата. Се отваря толкова по-широко. За разлика от други, нали, неща, в които Запада ни води, ние тук определено много сме напред. България и Полша обикновено си делят първите места в това отношение. И на финала хващам се за думите ви, че ще има вдъхновяващи истории. Ако някой се чуди, в конкретно дама, дали може да започне бизнес, ще й помогне ли този уъркшоп да намери посоката, по която да тръгне? Със сигурност ще й помогне, защото дамите, които ще споделят опита си и познанията си, са от най-различни сфери. Така че във всяка една сфера ще могат да срещнат, нали, съответно полезни контакти. Винаги е хубаво да има мотивация. Благодарим ви много за този разговор и пожелаваме успех на събитието. Благодаря също. А пък и по някакъв начин може би виждаме, че дамите наистина извиват своето място. Може би ще имаме и министър-председател Мария Габриел, така че предстои да разберем.